Здравейте хора, съм Скандит. И този клип няма да ще е скучен. Ще ви казвам само какво ще прави. Боже, много мелоди в този профил. Ще се представя един път. Аз съм Скандит, канал в 5 пъти. Приблизително. Не. За 5 за 698. Да, няма значение. Да се върнем към тебе, стига с шеиличките. Естествено, аз няма как да съм сериозен в някой клип. Въобще в живота. Но, така, да се върнем към темата. Аз не искам да любимите ми игри са моя и майка. Защо снимам ли? Аз снимам за фон. Да снимам за ме гледат или за парички. Само да се забавлявам, да се отварям за голям апарат, които ме гледат. Ако идва ще има такива. Но да няма да се откажа скоро. Да, но няма да е всеки ден. Няма, примерно, да има всеки ден по 5 видеоклипа да правя. Да са... всяка седмица по 2-3, не знам. Зависи колко съм след. И... да. Те записвам уроци за букет. Бих казал, защото... добре бе. Защото някои хора постоянно спамят в скайп. Трябва да си направя това, аз си направям това. Просто само. Кеп пъща. Ека фен. Не. Не. Чай да ни... разбрах не излезе един страница. Страшен фу. Нека се махнем това. Ще снимам и на League of Legends, ще снимам и на сервер за Майнкрафт. Разбира се, ще бъде с модове, защото някак ми е скучно иначе. Мисля с класическата Майнкрафт и самичък ми е скучно да записвам която и да игра. Да. Снимахме Sleeping Dogs и giveaway за букет. Нали, за букет. Да готови сървър за букет. Опа. Хора, сигурно се налява, че си чу този странен звук, ако се е чул. Ако се е чул, да, много извинявам. Трябва да се науча да изтържа микрофона си в лаптоп. Да, това е кратък клип, гледайте хората са боксовете, прави giveaway. Искам да бъде някакъв... той човек, който визирам, че посилно това е скайпа за ратни. Щял ми пак... Али... Пак дойде, пак ми спами нещо. Но това е друг въпрос. Чао хора, гледам се. Да, това беше скучен клип и чао, само ви казвам какво ще правя и е скучен. Често клиповете са ми дойдеш по-интересни, да. Така е покойно хора. И да видим каквото ми е писал пак. Чао.